Но аз си го обичам също като как си ми е син. Той със всекого е човек. Със всекого е той човек, човечен. Един от водачите на народното въстанническо движение в Софийска област, един човек от народа, поздравява бойците от отряда Чавдар. Този човек от народа вече 25 години ръководи нашата партия и държава. 25 години било и връх 13-вековната история на България. Здраво живо, как сте? Здраво живо. Жив и здрав, много години още. Още младежи сме, нали? Айде, големи да понасят, големи да понасят. Айде, готово, айде сега. Айде. Какво правите, как живеете? Добре, отлично. Как се чувствате тук? Добре? Сиромашки хора, ама добри. Това е. Човечни хора. От време си са така и баща му, и майка му, и всичките, и баба му, и все. Такива си са хората добри. Бедни хора бе. Може и да се обиди, но точно така беше. Баба Маруца беше изключителна жена. Всичко умее да работи, приучи децата си на труд. Баща му беше един зеленчийски работник, като едва е свърза двата краища. Тошко беше си тихичък от началото. Не имаше с някое дете да се скара, да се сбие, например, да го удари, така беше. Това детинството така сме си прекарали в работа с майките ни. Той беше много трудолюбив и не беше мързелив. Много се грижеше за слабите ученици и за бед. Не беше и много приказлив. Не беше. Той сега повече приказа. Даже хуморист беше. Не само че обичаше да се шегува, ами така ги и докарваше на сгода приказките. Младежи бяха организирани в дружество Спиртомразец, в който той беше председател и главен организатор. Той много четеше странична литература. Той ме е дал, аз съм прочела през това време, когато сме учили до 7-ми клас. Клетниците, Мъртвите сибирски полета и коя беше още една? Стремеж към обществения живот го има от майка си, от баба Маруца. Когато завърших 3-ти клас, но понеже нямаха нашите пари да ме издържат, и аз отидох и постъпих на работа в един цигларски завод, така се казваше, Лъв, в Горни Богров. Условията там бяха ужасни. Експлоатация страхотна. И вечери, като се върнеме в помещението, където спееме, сутринта ни дигаха надзирателите с каиши, ни биеха и ни дигаха да работиме. Но какво беше помещението? Помещението беше едно мръсно, имаше там не само бълхи и въшки имаше. И аз си позволих да написах една табела. Робска квартира тук се намира. И земята ме уволниха за това и не ми платиха. Бъде баба Цвета и каза така: Василче, ще ли преведете Тошко на Маруца? Защото, знаеш ли защо? Ако го турнем на друго место, може би да сакат пари, па тия сега парички немат, ами ще ви дадат сливи. Реко бабо Цвето на драго сърце, нека доде. И доде детето, и учи си се. Време то нема баш тогава сливи. На другата година. Набра сливи и донесла ни платия. Большинството от учениците в Органийската гимназия бяха бедни момчета, селянчета. И това ни принуждаваше всяка събота да ходим до селото, за да принесем провизии, хляб, провизии за цяла седмица. На гостиница не можехме да ходим. Той живееше много мизерно. От всички правчани той беше, така да се каже, живееше най-много мизерно. Винаги помня, че той нямаше чорапи на краката си, а с вестници и хартия навил на краката си вместо чорапи. Брат ми всяка събота се връщаше от гимназията от Ботевград и като в неделя си тръгва и майка ми му сложи в торбичката малко сирене, малко хляб царевичен. След като го изпрати, тя се връща и почва да плаче. Аз се питам: майко, защо плачеш? Ами, защото пак изпратих брат ти без храна, цяла седмица няма какво да яде. И в тия вечери готвяхме ядене и общо ядехме.
Нашия съученик Живков стана и перефразирайки изказването на Странчета, се обърна към нас и каза: лапайте, момчета, докато имаме фасул, ще гладуваме, но от глад няма да умрем. Винаги сме го имали като близък другар, с когото сме споделили каквото всичко сме мислили, говорили и така нататък. Той, когато е присъствал, винаги е участвал в тия наши разговори, беседи, спорове. Много весели беха вечерите, когато нашата компания се събирахме. Много състезания имаше, кой повече страници ще прочете, повече книги ще прочете. Ние, комунистите, беме се съсредоточили в въздържателното дружество. И там работеме прикрито. Ние се борехме не само против пиянството, хазарта, тютюнопушенето, но се борехме и за нов живот. Четехме и марксическа литература, учихме на изуст стихотворенията на Смирнински. Тодор Живков също така участваше в това дружество. Той беше ден член. Аз знам, каза, че другаря Живков не е лесно да се откажете да пиете, вика. Но не дайте да пиете, бе, другаря Живков, да ви изнасят пияни от приеми, от вечери. Не дай да пиеш, бе, другаря Живков. Написано дружелю и се подписало долу. Сега, аз па съм един случай такъв нещастен. Още от юноша не мога да пия и да пуша. И като пия 2 чашки такива, ме хваща и не пия. Сега той, като чете по вестниците, той или се хванал на някой слух, или пък като чете по вестниците обеди, приеми, кой си казва, ти хора пият на поразията. Въздържател, това е. Нито пиеш, нито пушиш, нито пушите, спред него трябваше да се ходи. Той взема енергично участие в провеждането на стачката срещу учителя по гимнастика, белогвардеец Сучко. Като порасна малкият ми брат и трябваше той да отиде в Ботевград да учи, баща ми не можеше повече да издържа двамата в гимназията, защото таксата беше 2500 лева за единия. И се наложи брат ми да отиде в София и да почне да работи и да учи. Отведе другар Живков в София. И всеки един, който идваше от провинцията, ние се стремехме да го привлечем към движението. И най-често срещата ни ставаше на Петрохан 21, свъртарището на всички комунисти от нашия край. Там не се знаеше кой е квартирант, защото много често се сменяваха лицата, които квартируваха. Един от тия квартируващи беше и нашия земляк Тодор. Тошко Черния му викахме, но това няма да кажем. Живееме като такава първобитна комуна. Така се храняме, на комунални начала. От 1929 година до 1932 година ние сме ученици в графическото училище, Печтарско училище. Ние живо се интересуваме за младежите, които постъпаха в училището. И ни направи впечатление, че повечето от учениците са така подготвени марксисти. Минали са през закалка. Между тях изпъкваше другаря Живков. Работеше, учеше графическо училище, гимназия и отиваше да сервира през свободното време в вегетарианския ресторан Бая Марко срещу гвардейските казарми. И каквото изкараше, той нито пушеше като мене, нито пиеше. И ще го прати на село. Наедем се един по един си излизаме. Какво правеше той там пред чурбаджията? Как отчиташе тази работа? Не се интересува, обаче не ядеш се и си излизаш. Ядеш колко може хлеб повече, защото трябва да имаш ситост, иначе утре може да няма такова. Ако остане някой гладен човек, разбираш ли, по една или друга причина, той ще намери начин да му помогне. Келнера ще му сервира. Се сприятеляваше, намираше общ език, както с учениците си, така и с работниците. А той работеше в един цех, който беше един от най-трудните цехове, букволеарския цех. С Тошо работехме на една машина. И аз му посочвах отначало, казах му, ето, тук ще слагаш метална композиция в казана. Тази връзка между нас и букволеарното, а по-специално се създаде между нас и Тодор Живков, защото той като буден, трудолюбив и така съобразителен младеж, много бързи, даде възможност да се сприятелиме. Той има такава някаква особена самостоятелност в мисленето така. Той е един самостоятелен човек. Още младеж, обаче така задълбочен в себе си. Тогава ми направи впечатление, така като разговаряхме, Тодор така каза тогава и така нещо беше се вдъхнул и каза, че ние сме вземали меч
и ще влезем в бой с фашизма за утрешния нови ден. Ние мечтаехме за някакъв нов, красив живот, живот, където няма да има експлоатация на човек от човека, където ще има братство, равенство. Ние мечтаехме за това, кое става в Съветския съюз. И си мислехме, че това е някаква странна, обетована земя, където хората живеят съвсем щастливо с тия идеи на комунизма, наситени с духовни ценности, с светли идеали, така нататък. Всичко това ни вдъхновяваше. Особено комсомолската организация така се прояви с тая стачка, която проведохме в печатницата под влиянието на комунистите. Под ръководството на другаря Живков като секретар на комсомола беше установена една традиция на редовно провеждане на екскурзии на Витоша, на Люлин, монастирските ливади край Драгалевци. Изнасяха се доклади, беседи. Една от задачите на тези екскурзии беше да привличаме повече младежи. Другаря Живков се прояви като масовик, като човек, който домираше досег до всеки един ремсис, до всеки един член на партията. Лично той със своето поведение, със своето държание, със своята грижовност, със своята човечност спечели любовта и уважението на хората. Доверието. Той беше избран за партиен секретар, защото по това време преди него имаше две девойки, които се изредиха бържи, но изглежда, че полицията ги беше подушила и те трябваше някакси да се изместят от държавната печатница. И тогава ние решихме да издигнем другаря Живков за партиен секретар, защото той беше най-подходящия за момента. Това бяха големи бурни години, политически събития, 1932 година. И в негово лице действително ние получихме с партиен секретар. Въпреки че само няколко месеца преди това, другаря Живков бе приет за член на партията. И аз целувам твоето знаме бойно и се заклевам до последен миг да се сражавам честно и достойно за правото да бъда твой войник. 1933 година, спомням си много добре, когато тогава Георги Димитров беше арестуван в Берлин и обвинен, че е подпалил Райхстага, така известният прочутия Лайпцигски процес, тогава Живков, като партиен секретар по това време, оглави този инициативен комитет, който водеше борба за освобождаването на Георги Димитров от фашистския затвор. Една от тези акции беше на Клементина. В уречения час около 150 до 200 другари се скупчихме около един слаб така мургав. Където той беше издигнат като оратор на ръце. И който много пламенно говори за Димитров и заклейми, гневно заклейми фашистското правителство, фашистите, българските фашисти, които така леко са се отрекли от своя забележителен сънародник. И на няколко лозунга. Този другар беше именно от другар Живков. Обаче полицията конна и пеше се нахвърля, той трябваше да се укрие и по някакъв начин се отърва от арестуването. Той беше сигурен и в другарите, но от всичко най-характерно за него беше това, че той умееше реалистично да мисли. Че той умееше да си дава ясна сметка за положението, за момента, за обстоятелствата. И това, което вече не е без значение, и да действа според обстоятелства. Още по време на общинските избори беше поставена задачата от другаря Живков да издириме всички земеделци, особено левите земеделци, честни, които бяха много честни и предани работници, добри работници, с голям авторитет, да издирим и заедно с тях да водим политическата работа, както в печатницата, така и извън печатницата. И се постави тогава конкретна задача всеки един от нас, най-малко 5-6 души от работниците в печатницата, да осигури участие в изборите и за гласуване за кандидатите на Работническата партия. И на другия ден след изборите ние ликувахме, София беше почервеняла и ние се прегръщахме, целувахме се и ликувахме от радост. Спомням си, когато 1934 година след преврата на 19 май. Масовото уволнение дойде като шок за работниците от държавната печатница. Нашите управници не са си давали сметка какво силно отражение ще направят те в обществото и в цялата наша страна изобщо. 400 души. Това са много специалисти големи, това са хора, които са работили дълги години и техните семейства, като се прибавят, това са обречени се на глад.
Тогава партийната организация застана твърдо на своя пост. Начало с другаря Живков, избра се комитет за връщане на уволнените. Направиха се изложения до правителството. Направиха се изложения до ежедневниците. Разтръби се изобщо голям обществен въпрос стана. Стигна въпроса и до правителство. Другаря Живков постави задачата заедно с земеделците да водим борба за връщането на уволнените работници от 19 май. Правителство разгледа принудено да вземе решение и да отмени уволнението. Ето тези две политически кампании издигнаха много авторитета на другаря Живков, тъй като работниците в лицето на партийната организация, в лицето на другаря Живков виждаха защитника на интересите на работниците. Имаше цели семейства уволнени, без работа. Освен това, спреха се вестници, списания, книги и за печатащите работници от държавната печатница беше една голяма трагедия през този период, 1934 година. В 1935 година стана провал в държавната печатница. Полицията хвана един от нашите членове на ядките в стереотипното отделение, който разпръсквал позиви. Не можа да издържи той на побоя и издаде всичките членове на партийната ни организация. Около 25 души. Разбира се, в тия 25 души беше другаря Живков. И в 1935 година Закона за защита на държавата ги уволниха. Оставайки без работа, ние не можеше другояче да постъпим, освен на взаимопомощ. Един геврек за 2 лева, които струваха тогава, го ядяхме 7 души на закуската. Аз, Тошо и Дочо Байдан в тримата сервиреме. Като келнери, не като сервитьори в народна гостиница Добруджа, заделяхме 10-20 лева, които давахме в помощ срещу разпространяване на марки да се предат в районния комитет на партията. А спяхме кой къде намери, разбираш, на обикновено отивахме, разбираш, да спим на лавели в клуба на работната партия. Едва 24 годишен, Тодор Живков става професионален революционер. Бива избран за секретар на 2-ти партиен район, а по-късно секретар на 3-ти Ючбунарски партиен район. Още не бяха буренясали гробовете на септемврийците от 23-та година. Още ехтяха думите на Димитров в имперския съд в Лайпциг. България окончателно бе разделена на богати и бедни. Излети, вечеринки, сказки, демонстрации, стачки. В годините на борбата негов неизменен другар става доктор Мара Малеева. Той се опозна и сближи с хората от селата Дъскот, Лисичево и Говедарци, където тя беше лекарка. Там той активно се включи в читалищната дейност. Поставяше вечеринки и забави, организираше прогресивните младежи в нелегалния ремс. В село Говедарци възстанови партийната организация. В песните на Благоев и Кирков се преливаха песните на възхождащата съветска страна. Тя зовеше и въздигаше мечтите в поезия. Още в първите дни на войната, Политбюро на партията взе курс на въоръжена борба. В Пирен излезе първият партизанин Иван Козарев. Събра се първата нелегална чета на Никола Парапунов. В Родопите и в Балкана, в Рила и Трънско, Средна гора, Огражден и Делиорман,
започна величествената партизанска епопея. В Москва Георги Димитров начерта програмата на Отечествения фронт. Комунисти, леви земеделци, безпартийни родолюбци, всички честни синове и дъщери на България се свикват под обединителното и спасително знаме на Отечествения фронт. Смърт на фашизма, свобода на народа. Тогава нелегалният, с много имена и лични карти партиен деец в столицата и Софийско, създаде първия областен комитет на Отечествения фронт в страната. Голямото дело извика на живот вестник Отечествен фронт. Първият брой излезе с уводна статия, написана от Тодор Живков под заглавие «На борба». Съпротивата не бе само явка и пистолет, фалшива лична карта и нелегално име. Когато димяха комините на Освиенцим и Дахау, секретарят на Ючбунарския партиен район Тодор Живков пое инициативата за спасяване на българските евреи от крематориумите на смъртта. На 22 май районния комитет се събра тук, в тази квартира на улица Странджа 31, за да обсъди критичното положение. Секретар на районният комитет беше другаря Тодор Живков. По предложение на другаря Тодор Живков, ние решихме да преминем към защитна акция. Лично той организира мащабна демонстрация, най-голямата в Европа, която събра над 20 000 души в подкрепа на българските евреи. Правителството се стъписа. Българските евреи бяха спасени. Нито един български евреин не отиде в лагерите на смъртта. За мен беше голяма чест, че Централният комитет на партията ми възложи организацията и ръководството на тази демонстрация. В книжката «Бригадата Чавдар», кратка историческа справка, и в списъка на бойците, под номер 422 е записано Тодор Христов Живко, Янко, излязъл в отряда на 9 октомври 1943 година. На 10 октомври 1943 година в западните покрайнини на връх Мургаш се състоя втората наша чавдарска конференция. За пръв път тук аз видях и новия другар, нашия представител на областния комитет на партията, пълномощника на партията, който беше обявен като Янко. Янко дойде заедно с Калоян, Здравко Георгиев, началник щаб на Софийска военно-оперативна зона. Той говори с много от бойците. Ние веднага почувствахме неговата близост, неговата непосредственост, неговата топлота. Конференцията започна, тя продължи 2 дни. Янко търпеливо изслуша до последния наш другар. И затова той извади на преден план основните слабости. Тогава всички ония неща, които ни смущаваха, лични, дрязги и така, те останаха назад. Нещата се успокоиха и ни отвориха ни са очите да погледнем напред. Конференцията взе практически мерки, за да осигури тая линия на активно действие, която беше очертана. Беше съставен нов щаб, командир Лазар Добриджуров, заместник командир Митрито Иван Шонев, политкомисар Велко Стефан Халачев. Беше създаден и нов така наречен Чавдарски район, партиен и Ремсов. Беше ясно посочена и колективната отговорност на щаба и на партийния и Ремсовия чавдарски комитети, личната отговорност на бойците, на командирите. Ние добихме самочувствието на бойци на революцията, на партизани, които търсят врага, нанасят му удар и се изтеглят, а не на нелегални, които се укриват от врага. Другото, което беше особено радостното, това са ни от най-хубавите дни в целия ни партизански живот. Това, че народа ни почувства наистина, че съществуваме, че сме бойци, че сме народни партизани. Врага почувства, че ние съществуваме. Ние почнахме бойни акции и само за месец и половина двете наши чети
извършиха толкова бойни акции, колкото за година и половина от сформирането на отряда от 2 юни 1942 година. И в местността Жарково под Мургаш на 25 и 26 април събрахме всички. Той формира бригадата като пълномощник на областния комитет на партията. Той обяви щаба на бригада. Той обяви задачите на отделните батальони и пусна, така да се каже, бригадата. Пожела на всички добър боен път. Оказа се, че срещу нас българската буржуазия е хвърлила на 30 000 души войска, полиция, жандармерия. Янко, узнавайки за съдбата на 1 и 2 батальон, напуска 3 батальон и идва при нас. Цяла седмица бяха гладували с Байдраган. Просто едва се движеха. По едно време се загледах, че Янко пише нещо. Аз се поразмислих, какво ли пък му е дотрябвало сега да пише. Когато ние се намираме в такова трудно положение, нас ни трябва хляб, трябват ни сили, да се измъкнем от обкръжението. Но само след няколко минути Янко зачети написаното. Това беше неговото историческо писмо. Писмото беше написано в няколко екземпляра. Беше дадено и на нас едно писмо с лилаво мастило. Аз имам един екземпляр личен. Тогава комисарската си чанта съм го пренесъл. Той е на тогавашния наш партиен, да го кажем, правопис. Бесер голям, бесер малък, бесер двойно. Янко взима отговорност лична върху себе си в разрез с решенията на нашите централни органи, на Централния комитет и на главния щаб на НОВА. По въпроса за партизанската тактика. Именно не да вървим като нови големи партизански формации, като армия, а да вървим на чети. И си спомням, че изрично каза, края на краищата, ако някого има да газат, ще газат мене, аз поемам цялата отговорност. По това време всички тези неща се санкционираха много строго, с разстрел. И се заклевам до последен миг да се сражавам честно и достойно за правото да бъда твой войник. Партията обяви обща мобилизация. Точно както преди 100 години. Че щастлив е оня, който дигне пръв народното знаме и пролее кръв. Четите се сплотяваха в отряди, прерастваха в бригади. Страната закипя от въоръжени акции. Паметни останаха легендарните битки на трънските, средногорските и родопските партизани. Епопеята на Антон Ивановци, битката край Жабокрек, Балванската битка, превземането на град Копривщица. На 6 септември Централният комитет на партията възлага на Тодор Живков да оглави оперативното бюро за овладяване на столицата. Но от заседанията на главния щаб до улица Янтра номер 3, в което участваха Благой Иванов, Боян Българанов, Добри Търпешев, Петър Вранчев. Янко, като представител на щаба на Първа Софийска оперативна зона, конкретно изложи кои сили къде се намират и евентуално възможности за техното участие при въоръженото въстание. Заедно с Благой Иванов, Тодор Живков установява контакти с офицери от танковата бригада и води с тях преговори за участие във въстанието. Беше установено, беше решено през нощта и при решителните действия да бъде формирано едно мощно ядро от партизани и бойни групи, които да вземе участие при решителния щурм на главния обект Военното министерство. При това съображенията беха, че действията на партизаните и бойните групи под ръководство на другара Живков трябваше да щурмуват министерството в случай, че въоръжените действия, революционните действия се разгърнат по-широк мащаб. На 7 септември
се проведе една среща в една от квартирите на улица Морава между мен, Янко и Благо Иванов за уточняване това взаимодействие между въоръжените сили от войсковите части и партизанските сили, бойните групи. От тази квартира на 8 срещу 9 септември Живков се отправи заедно с партизаните от Шопския отряд и бойните групи към Министерството на войната. Тъй като решителният штурм беше проведен съгласно плана с пълна изненада, Военното министерство беше обкръжено, блокирано. Вече към 3 часа правителството, генералния щаб капитулираха. И другар Живков тръгна вече с тия бойци, които бяха около него, към другата задача за вземане на полицейските участъци в София, което се извърши пред нощта и на разсъмване на 9 септември. Развръзката дойде. Ударът. Така остана в човешката памет штурмът, с който българската съпротива събори завинаги буржуазно-фашистката власт. Казаното от поетите се сбъдваше, септември ставаше май и изгря ден първи. На 9 септември оперативното бюро на победата се превърна в щаб на народната милиция. За ръководител на щаба Централният комитет на партията определя Тодор Живков. Революцията. Социалистическата, народната. Тя събра надеждите и вдъхновението на всички поколения и ги поведе. Напред. Напред това означаваше чистата и свята република на Васил Левски. Напред зовяха комунарските мечти на Христо Ботев, великите надежди на Димитър Благоев. Напред зовеше героят от Лайпциг в поход към бъдещето. Беше трудно. Беше бедно. Беше време на купони и на колебания. На злостни пророчества, на пот, на усилие, но и на вяра. Беше трудно. И сигурно, и несигурно. Беше красиво. Секретар на областния и първи секретар на градския комитет на партията, кмет на София, секретар на Централния комитет на Българската комунистическа партия, Тодор Живков израстваше като крупен организатор и политик. Другари и другари, ние не си правим илюзия. И в нашата партия не ще се намерят сериозни партийни другари, които си правят подобна илюзия, че пътя, по който върви партията ни, ще бъде гладък. Гладък като парлажа пред Народното събрание или Министерския съвет. Ние знаем, че този път е труден, търнист, но единствено спасителен път за работи с класа, за народа, за нашата страна. В президиума на Конгреса стоеше и той, 37-годишният член на Централния комитет. И той бивш печатарски работник и вдъхновен ученик на генералния секретар. Ученик по обич към хората от народа, по точен анализ на времето, по безпределна всеотдайност към партията. Само няколко дни след непоправимата загуба, Тодор Живков каза: когато нашият учител ни напусна,
Ние се заклехме да пазим чиста и свята дружбата ни с Съветския съюз. Ние се заклехме да държим неопетнено святото знаме на партията. Ние се заклехме да дадем всички сили за построяването на социалистическото общество в нашата страна. Никакви трудности не са в състояние да ни спрат. Напред, защото искрено вярваме в нашето светло утре. България пое пътя на индустриализацията и колективизацията. Българските селяни, втори в Европа, спечелиха великата битка за изграждане на социализма на село. С вагони и корабни трюмове идваше помощта на съветските хора. Благодарният народ я нарече братска и безкорисна. После дойде суховеят. Историческата памет го нарече култ към личността. След всяка зима винаги идва пролет. Винаги. Първата седмица от април на 56-та бе отредена за оран и посев. Историческият априлски пленум на партията отхвърли методите на култа към личността и възстанови ленинските норми на партиен и държавен живот. Размразяване във взаимоотношенията, разкрепостяване на човешкия разум и дух. Винаги с народа, в името на народа. Всичко за благото на човека. Още на априлския пленум 56-та година Тодор Живков блестящо защити Благоевско-Димитровската линия на партията. Това беше априлският пленум. Братското рамо на Българския земеделски народен съюз, неизтощимата сила на Отечествения фронт, младият прилив на комсомола. Такъв беше и такъв ще остане завинаги април 56-та.
Когато на 10-тия конгрес ние поставиме въпроса, че започваме изграждане на развито социалистическо общество, не имаме предвид, че сме създали условията, че е извършена социалистическа реконструкция и промишлеността, и селското стопанство, и другите сфери. И можем да започнем изграждане на развито социалистическо общество. Но за да се изгради социалистическо общество, то трябва да се даде своя собствена материално-техническа база. Ще направим голема грешка, другари, ако дадем друга оценка, освен тая, че все още нашата икономика се развива екстезивно. Не ефективно, а екстезивно. Че нашата образователна система готви кадри екстезивно, а не интензивно. Никой няма право да ви спира. Който ви спира, значи той нещо не е разбрал от нови икономически подход. Как така ще ви ограничават? И защо трябва да дойда аз, за да се реши този проблем? Вие като обединение имате право да търгувате по целия свет. Важното е да обезпечите страната с обувки. Дали ще бъдат вносни или наши производства. Правилно да се отиде на широко коопериране, внос и износ, за да може да се отиде на рентабилно производство вътре в страната. Да. Това е главният въпрос. Много правилно. Ето, днес, колко е часа сега? 6 без 15. 6 без 15. Който се противопостави на това, кажете му, че той нищо не е разбрал. Работа, как така? Ето от днеска действайте на моя отговорност. Пак като остане въпрос до затвор, ще дойдете ме спохождате от време на време. Не мога да оставите, а? Това е просто недопустимо, такова скъпо оборудване, това е вносно оборудване, скъпо оборудване, да работи фактически на една смена. Просто трябва да се търси решение. Национално богатство как ще се използва? Как ще се използва тази собственост? Вие каквото и да правите, каквито и рационализации, каквато и техника да носете, ако не минете на двесменна работа, вие няма да можете да икономически да издържите. Трябва да се увеличи масата на труда. Очевидно трябва да се разработят вече модели за целия управленчески апарат, за отделни негови звена и конкурсното начало от началника до последния работещ в тия звена. Защото като завърши техникум, той има право да отива в производството. Там вече той, ако не работи, няма го държат. А тук нагоре, в администрация и други научни институти, може си живурка колкото си иска. Другари, може да организираме научно-производствени организации, научни производствени, така, каквото ще да ги правим. Ако ние икономически не свързваме, с стопанска сметка и отговорност, икономическа, натиск икономически, трудно се. Сега ние имаме ничия зона от откритията до внедряването. Ничия зона. Ничия зона. Както има между Старозагорски и Габровски окръг, ничия зона там по Шипка. Ничия земя. Ничия земя не могат да разпределят. Габровците са вземали търговията, а Старозагорци са вземали паметниците исторически там. Много звена сега са създали, които са излишни. Всичко това трябва да се окастри, да се ликвидира. Трябва да се знае за всяка нещо, колко души са необходими, какво ще работят и така нататък. Изборност. Изборност. Не както сега. Началник, па той си ги събира от тук, от там. Дума да не става. На избора начало. Се избират годни, кадърни. Всеки трябва да си отиде на мястото. А сега вие знаете какво е, няма що да ви разказвам. Как разкарваме гражданите. Всичко друго има апарат. А хората, с които работи този апарат, са едни и същи. И Отечествен фронт работи, и профсъюзите работят с тия хора, и партията работи, и така нататък, и така да не ги изброявам. Комсомола всички работят. Всички работят. И народът каза чантаджи. Отравете ли от тия чантаджи? Има много и много активисти от народа. И комунисти, и дружени земеделци, и безпартийни, които на доброволни начала трябва масово се въвлечат в обществената, партийна, стопанска работа. Ами ние без милионите хора, какво ще направим? Ние сме капка в морето. Когато говорим за партията, трябва да си кажем тук между нас, тук е актива. Едва ли не изчерпваме партията с нас. Това сме ние партия. Не сме, другари, това ни е партия. Първичната организация, това е Българската комунистическа партия, а не ние тук. Партията, това е първичната организация, която поддържа връзки с милионите хора, която работи там. Това е партия. Аз малко грубо говоря, искам, моля да бъда разбран добре. Не пренесем ли ние цялата наша работа, изключително първичната организация, там, където се решават проблемите с милионите хора, а се въртим в един актив, заседание след заседание, очевидно ние бъдеще трябва да помислим и по състава на първичната организация. Очевидно не може да бъде член на партията само той, който е добър.
Или това, че бил добър и прочее. Добър, ама това, че човек не е грамотен. Той не може да разбере, не може нищо да направи. Трябва да вземе честни, добри, но и подготвени хора, които ще могат да играят авангардна роля. Понякога ние се удивляваме с гордост. Изключително много срещи. У нас и в чужбина. В Москва и Токио. Африка и Латинска Америка. Европа и Азия. На трибуната на съвещанията на комунистическите и работнически партии в света. Пред микрофоните на тържествените сесии на Организацията на Обединените нации. Кога България е имала такъв политически и духовен излъз към света, както в годините след април 56. Кога България е имала такъв международен авторитет? Тодор Живков е ревностен радетел на балканското сътрудничество и политиката на добросъседство. Толкова редки в дълговечната история на Балканите. От барутен погреб те се превърнаха в дружелюбна зона на мира. Българо-съветската дружба е плод на най-съкровенните въжделения на нашия народ. И както казва другарят Георги Димитров, няма и не може да има здравомислящ българин, обича своята родина, който да не е убеден, че искреното приятелство със Съветския съюз е не по-малко необходимо за националната независимост и процъфтяване на България, отколкото слънцето и въздуха за всяко живо същество. Както въздухът и слънцето, казваше Георги Димитров. Дружба от векове за векове, каза Тодор Живков. Интернационализъм в действие, каза Леонид Илич Брежнев. Сега и за в бъдеще българо-съветската дружба може да носи названието нов етап на всестранно сътрудничество и сближение. Выражая братские чувства советских людей к социалистической Болгарии и ее выдающемуся руководителю, Президиум Верховного Совета СССР присвоил товарищу Тодору Живкову звание Героя Советского Союза.
Срещи, разговори, изповеди. И винаги по посока на главната линия. Верност към класово-партийния подход, извисяване на социалната роля на науката и културата. Той е най-големият покровител на научните открития, най-големият приятел на българските учени. Това също е априлския пленум. Лични срещи, лични разговори, лични изповеди. Личното съпричастие на генералния секретар на Централния комитет на партията към радостите и тревогите на отделния човек говори много за духовното развитие на нашето общество. Непрестанното общуване с хората на сегашния и прииждащия ден се извършва и чрез чудото на книгите. В тях са заложени опитът и погледът напред. Марксизмът-ленинизмът не е догма, той непрестанно се развива в конкретните творчески условия, в конкретната политическа обстановка. Това слово, преди да стане печатно, е произнасяно устно. На срещи, в интервюта, в свободни беседи, на конгреси. Така той израсна като крупен теоретик и партиен организатор. Това е реално продължение на марксистско-ленинската теория в действие. Целокупната дейност на Тодор Живков е типичен образец на плодотворен марксистско-ленински подход и пиетет към проблемите на революционната теория и практика. На 10-тия конгрес на партията се утвърди новата програма на партията за изграждане на развито социалистическо общество. Следователно, ние извървяхме 10 години. Трябва да подчертаем, че през тези 10 години у нас националният доход се увеличи повече от 2 пъти. Обществената производителност на труда през този етап също се увеличи приблизително от 2 пъти. Или по същество, ние за тия 10 години създадохме 2 нови Българии. Ето, другари, главният извод от борбата на нашата партия, на трудящите за изпълнение на програмата за изграждане на развито социалистическо общество. Традициите на своите деди и бащи, младежта на днешната България се възпитава в социалистически дух, безрезервно подкрепа политиката на партия. Ние полагаме неотклонно грижи за задоволяване на нейните потребности и интереси, за нейната пълноценно трудова и социална реализация. На Димитровския комсомол са предоставени големи политически права. Има свои представители в най-важните ръководни органи на държавата. Разполага със значителна собствена материална и организационна база. Важно място в политическата система на социализъм у нас заема Българския земеделски народен съюз. През изтеклия период ние, както винаги до сега, работим в пълно разбирателство и сътрудничество. Рамо до рамо при решаване на задачите на изграждане на развития социализъм и на борбата за мир в света. Българската комунистическа партия оценява отношенията на сплотеност и единодействие с братския Български земеделски съюз като изключително важни за развитието и функционирането на политическа система. Тези отношения са изградени на здрава основа и се развиват непрестанно. Те са отлични. Централният комитет на партията оценява подема на социалистическата духовна култура, разширяване и издигането на нейните социални функции като една от основните закономерности на изграждането на зрелия социализъм. Ако приемем, че човекът е главен носител на културата, то тя присъства чрез него навсекъде и дава отражение във всичко. Трябва да си даваме ясна сметка, че бъдещето на родината ни зависи от умножаването на личностните качества на човека, от неговото непрестанно самоутвърждаване като гражданин, труженик, творец. Централният комитет високо цени постигнато осъществяване на комплексни програми за всенародно естетическо възпитание, за хармонично развитие личности. Българската култура дава достоен принос за издигане на международния авторитет на нашата родина. Но най-хубавото от всичко е духът на свещена неудовлетвореност от постигнатото, на критичност и самокритичност, на творческо търсене на нови, по-добри решения, на нови хоризонти. Оня революционен новаторски дух, който е така характерен
за Българската комунистическа партия и който все повече става характерна национална черта на българския народ. Никога обаче в своята 13-вековна история България не е имала народ като днешния български народ, с такова високо образование и култура, с единни интереси, цели и стремежи, с такъв висок международен авторитет, с такава непоколебима вера в своите сили и в своето бъдеще. С този душевен огън, с това творческо горение, напред, другарки и другари, да вдигнем комунистите, работническата класа, народа на борба за изпълнение на решенията на 12-тия конгрес на партията. Нека лозунгът, който издигнаме като девиз напред конгресната работа, дела, дела и само дела, да остане девиз и на работата за изпълнение решенията на 12-тия конгрес. Свободен, откровен разговор с хората. Ние сме длъжни да проверяваме правилността на взетите от нас решения. На нас са ни жизнено необходими умът и опитът на партийните маси, на всички трудещи се. Партийното и държавно ръководство стана сплав от теория и практика, от знание и опит. Ти трябва да познаваш живота, да изостриш усет към проблемите на днешния и най-вече на утрешния ден, да подириш научна обосновка и сам да я овладееш, да намериш най-добрия класово-партиен подход. Развитието на партията и държавата не е фраза, то е твоя неотменна отговорност. И извиква на живот нова стратегия, нова партийна програма, нова конституция на Народна република България. Това е твоя мисъл, твой дълг и твоя заслуга. Твое съпричастие. То бе извор и критерий, гаранция за успех, завет на дядо Благоев, урок на Георги Димитров, повеля и твое дело. Питаха ме защо го обикна. И аз попитах себе си. Запомних го от една демонстрация. Полицията озверяла, а той хваща за стремето един джандар и ми го поваля. Запомних го. Запознахме се и го обикнах. Когато през 1944 година ми казаха, че е убит, не повярвах. Месеци чаках и вярвах. Вярвах, че е жив. И го дочаках. И го приех такъв какъвто е. Неуморен, всеотдаен, търпелив, великодушен, безкомпромисен, нежен. Както е казал първоучителят, нищо човешко не му е чуждо. Щастлива съм, че бях до рамото му, че ме е питал, че ме е слушал. Заедно с него и аз съм участник в днешното и утрешното на България, свързани завинаги от мечтата за комунизъм. Бях другарка и майка, бях лекарка и партийна деятелка. Бях българка. Не е ли това щастието? Мама ни напусна рано. Можех ли да заема мястото й? Опитвах се. Най-много ме удивляваше бащината издържливост. Кога спи, кога почива. За всеки го вкъщи имаше дума, усмивка. И чете, чете. В късна вечер, в ранно утрин. Какви са тия хора, които не познават умората и себичността? Необикновени и обикновени.
Светлината и топлината на родния дом се преливаха с очертанията на Отечеството. Много и неизброими са духовните богатства на нашата родина. Те трябваше да станат достояние на света. Защото може да оцелее през векове и робства само народ, мислител, творец, войн, художник. Когато застанали пред гения на България, хората на планетата се възхищаваха от силата и могъществото на нейния дух. Бивах най-щастлива и готова за нови срещи, за нови открития и нови хоризонти за България. Защото знаех, това беше и бащината повеля. Звънят ли още камбаните от монумента Знаме на мира? Запомниха ли децата от цял свят призива единство, творчество, красота? Случая с отряда Антон Иванов е трагичен, изключително трагичен. Ако го вземем изолирано този случай, сам изолирано и го разгледаме, очевидно би следвало да кажем, че е допусната груба грешка в партизанската и военна тактика, за да се стигне до разгромяването и толкова големи жертви, които се дадоха тук. Христо Ботев тръгна да освобождава България от османското иго. И то след поражението, разгрома на Априлското въстание. Този подвиг на Христо Ботев стана безсмъртен. Огромен, безсмъртен подвиг на Христо Ботев. Ето, такова и делото на Антон Иванов. Той ще остане безсмъртен в революционната история на нашата страна и на нашата партия. С погром завърши и първото антифашистско въстание в света. Септемврийското въстание. 23-та година, което издълба пропаст между народа и буржуазията. Без септември 23-та година не можеше да има такъв септември 1944 година. Аз имам за пример само с това, за да подчертая, че правилно ние след априлския пленум на Централния комитет на партия Ледостни 56-та година внесоме принципиална корекция в оценката на победата на 9 септември 1944 година. Ако не беше септемврийското въстание 23-та година, ако не беше подвига на Антон Ивановци, ние нямаше да стигнем до социалистическа революция с решаваща помощ на Съветския съюз, на Червената армия на 9 септември 1944 година.
И се заклевам до последен миг да се сражавам честно и достойно за правото да бъда ваш войник, народе мой, партио моя. Щастлив съм, че на мен се падна историческата чест да открия дома паметник, издигнат в чест на подвига на Димитър Благоев и неговите съратници, които преди 90 години изградиха революционна марксистска партия в България. Нека поколенията на социалистическа България и на комунистическа България да идват тук, да се прекланят пред подвига и делото, да станат съпричастни с техните идеи, с техните борби, с всичко това, което те направиха и дадоха всичко от себе си на своя народ. Слава на Благоев и Благоевци, първите сеячи и апостоли на социалистическите идеи в България, безсмъртните корени на Българската комунистическа партия в народната душа. Слава вам, комунисти, сдружени земеделци, безпартийни, които със своя труд, със своите дела издигате мощта, величието, славата на Българската комунистическа партия, на българският народ, на нашето мило социалистическо отечество, Народна република България.